какво става, хора? Днес сме с Милен. Ето го. И с Кристо БГ. Той няма скайп. И няма как да се добави към разговора. И ще почваме. Това клипът ще е нещо като ревю на хака. Вижте какво аз съм си пуснал. Как съм си ги настроил. Кристо звъни, ще го добавя. И честно казано, има скайп, ама микрофон няма. Честно казано, ще го добавя все пак. Така. Тук ли си? На кой мап си? Окей. Това ще е четвъртият епизод на Skywars. Ако този не се бъгне. Че направих 5 епизода и всички се бъгнаха. Бандикама май не ми е приятел. Май нещо ми е ядосан бандика. Не ме слуша. Тоест като играя с хака най-много да ме слуша. Кой би слушал хакер? Гати! Схабих се ендърперлата. Гати на бък. What the fuck? Пиша GG. GG. Така. Отивай на мидъла. И се прата линк към това. Откъде да си изтеглите хака. То се изтегва много лесно. Като Optifine или като модове. И умрях като пълния буклук. Сега. Той ще да победа. Миленчо. И той ще се опита да го убие. Няма да успее. Ще видим Кристо дали ще успее поне. Но един циганин го депне отзад. Мене не. Няма да успее като гледам. О, давай! Давай, ти си! Покажи си! Окей, хора, върнахме се. Това сега ще е втората игра. Ако не рипна. Чакай да видя как съм си настроил хака. Всичко ми е добре. Да пусна ли кликаем бот? Не дей. Алекс е тук. Да. Това. Едно бебе на кака му. Много е сладък. Сега няма да псуваме, защото има малки дечица. Говоря за Кристо, не за бебето. Бовър смотва. Бовър. След место Бовър пише Бовър. Кой иска тим? Сериозно ли? Сериозно? Кой иска тим? Кой иска тим? Аз ще споря клипа на пауза докато... И най-после почнахме! След 10 години мъчен. Кой също ти се мъчен? Спидмайна. Имаш. Трябва да щупиш дървето. Спидмайна ми бъгна всичко. Точно имам една брат в него. Човек някой да изкочи, защото там май нямаше железо. Аз
слайда някакъв не скачи. Някой ще кажеш? Това ли каза? Айде! То каза, але! Аре, убихте, але! Аре, те видим с това, але! Те убия. Видим много много, але! Тук чупа. Леко. What the fuck? Така. Килаудрата ми даде сигнал. Смага. Абе, телепорт. Телепорт на майката, бе. Какво да направя, че съм с хак? Да, ревю и снимам. Сериозно? Кажи ми поне, че той е свестен. Така. Мисля да изиграем още една игра. Изпираме клипа. Всички ли сме в игра? И на кой мап сега съм на темпо? Знам, видяхте, че джойна. Само Калисто дали е в мапа. Това е най-важното. Ми би трябвало да е. Калисто, напиши да в чата, за да видим дали си на мапа. Не е на мапа. Калисто е тук, бе. Калисто е на мапа и той. А ти? Видя ли? И hack your computer да and for your computer. Човек, това циганин не ми пука хак ли съм или не съм. Това си е моя работа. Дали съм хак или не съм. Аз съм си решил дали съм хак. И че искам да съм хак. За един клип. Бати мангалите, момче. X-Laser BG Hacker. X-Laser BG Hacker. X-Laser BG Hacker. Ай сега вие двамата срещу мен. Махнах ви от хака, за да ви бия с кил аурата. Защото все пак сте 2 в 1. Листо, ще те бутна, бе! И това беше от мен, хора. Чакай да дойде до финал. И до скоро.